едно добър съдейство. Скот! Значи, после ги разкази историята с телефона. Айде, какво е телефонът? С вас, с моя. Започва двобой от петия кръг на Висшата лига на БАН Враца. Съперници са Миньор с Гори Рати и състава на Скрита сила. Да, познати отбора, които според мен ще направят един хубав проектен матч. Успехи на двата отбора. Главен съдия на този двобой е Ивайло Данчев. Първи двобой в аматьорската лига по името във Враца. Да му пожелаем успех в съдийството. Не, може и малко вътре да е пилин, че вкара да е въщо линията. Виеш!
Може да няма проблем, от тази година може вече. Бабка, тръгни! Много се! Много се! Бабка, ти не мърдаш! Върни! Трима са ми, двама! Дръж среда! Много бе! Може да чека! Вътре! Ой, ой, панач! Здраве! Човек са! Дай, Добре, виж. Ето, да. И чово, обиждам, че си по-рано, никакво ни ти. Добре, добре, чай.
Първа! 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 Обърни се. Сам бе, брат. Мимо, мимо. Тръгни, бе. Уи. Набързай. Браво, пак. Сам. Браво. Браво. Взимай го, взимай го. Тук, тук, набързи. Чудър, уи. Чудър. Аз, аз, аз. Купня. Браво, седи, чао. Айде, всеки човек,
дай, дай. Тръгвай само, че тръгвай! Ей, бъркай, бе! Така, Захари, така! Аре, има зад! Аре, има зад! Аре, има зад! Аре, има зад! Мимо!
Давай, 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 давай! Дай, не пари, пари. Пари. Паради мимо! Браво, Иван! Да,
Назад, назад. Али, точно. А, добре. Влезна. Не знам откъде е! Връщай! Връщай! Зими, зими! Stop! I'm so sorry.